Първо от перона на централната ЖП гара точно в 9 часа потекли композицията Тракийски романс, теглена от най-бързия парен локомотив у нас. Атрактивната машина развива скорост до 120 км в час, а в състава бе включен вече традиционният музей на колела. Личният вагон на Борис III от композицията Корона експрес. Специални пътници на влакът на буквите, теглен от локомотива Баба Меца, пък бяха 130 ученици и преподаватели от цялата страна с успехи в сферата на български език, литературата и ораторското майсторство. Държавността е започвала да съществува там, където се появи железницата. А поборниците за свободата ни, като започнем от Захари Стоянов, са обвързали кариерата си след освобождението именно с българската железница. И в този контекст ние сложихме най-мощния парен локомотив в Европа да води влака с бъдещите лидери на България. От градовете, където пожелаха, изпратиха своите най-блестящи дечица и техните преподаватели, вдъхновители. Сред тези деца са и такива, които са истински таланти. Те са победители в състезания по дебат. Те са готови да защитават каузи, те пишат разкази, те се надяват да бъдат автори. Те могат да изразят себе си именно на прекрасен български език.